Здравейте, приятели! Добре дошли на кулинарния канал Сенсори Сизъл. Аз съм Иван и днес ще готвим прекрасна рецепта за лятото. Много лесна, много вкусна, страхотна и съм сигурен, че ще ви хареса. Днешната рецепта е пълнени тиквички. И да започваме какво имаме като продукти за тази рецепта. Тиквички. Зукини сквош. Аз имам 3. Така, ето ги. Имам натрушено сиренце. Имам извара, която тук се казва рикота. Много гладка извара е тя. Имам, разбира се, едно яйчице, брашно и галета. Какво казахме, че ще правим днеска? Пълнени тиквички или тиквени ролца с извара и сирене. Като подправки, тук в тази мерилчица, чашчица съм си приготвил сол, черен пипер, чесън на прах, риган. Значи сол, чесън на прах, черен пипер и риган. И така, да започваме. Нашата първа задача е, естествено, да обелиме тези тиквички. Аз ще обеля, ще нарежа на около 3-4 см парчета. Ще извадя вътрешността на тиквичката, така че да остане само външността. Да отворим място, да можем да напълним. И ще се видиме, когато сме готови.
И така, приятели, ето така направихме ние нашите ролца. Ето, излезнаха 15 броя ролца от тези 3 тиквички, които имах. Следващата наша стъпка е да миксираме сиренето, изварата, подправките и яйцето в еднородна смес. Ето как изглежда нашата смес, приятели. Извара, сирене, едно яйце и подправки. Сега следващата наша стъпка ще бъде да напълниме ролцата. Ще ги пълня с тази малка лъжичка и след това ще ги панирам само долната част, само едната ролцето, долната, ще я панирам в брашно и в галета. Ето така изглеждат нашите ролца. Всичките ролца са готови. Сложил съм ги в кошничката, готови за печене. Ще ги пека в моята комбинирана Air Fryer фурна на 320 градуса Фаренхайт или 160 Целзий за 30 минути. Да се пекат тези ролца е да ги напръскаме хубаво с олио. Ето така, хубаво обилно, и ще ви видя след като ролцата са готови. И така, приятели, нашите
ролца от тиквички пълнени. Ето ги. Извадих 4, за да ги пробваме. Са готови и сега ще ги пробваме. Прекрасно, приятели. Ще си взема още едно. Великолепен вкус. Изпекли са невероятно. Ето ще ви покажа още и това парченце как изглежда. Ето отдолу, където сме го панирали. Ето и от тази страна. Невероятно вкусно. Съветвам ви да си я направите. Тази рецепта много е лесна и е много вкусна. С това нашия епизод днес завършва. Благодаря ви, че бяхте и днес с мен. Ако ви се е харесала моята работа, абонирайте се за канала, споделяйте и харесвайте моите видеа. И ще се видим много скоро. Бъдете здрави! Благодаря за вниманието.